Здравейте! Аз съм Максим Behar, управлявам M3 Communications, една страхотна PR компания, любима, която тази година прави 25 години, откакто беше основана. Четвърт век. Само си представете за този четвърт век колко проекти сме направили, с колко клиенти сме се срещали, колко страхотни успехи сме имали. И един от тях, все си мисля, че беше като че един от повратните моменти на компанията ни беше цялата организация на посещението на принц Чарлз, негово кралско височество, принц Чарлз, в България през 2003 година. И случката беше много интересна. Един ден царят или Симеон Сакскобургготски, който тогава беше министър-председател на България, ме покани да го придружа в Лондон. Бях председател на Българския форум на бизнес лидерите, асоцииран с Международния форум на бизнес лидерите на принца на Уелс. И в това си качество приех с голямо удоволствие, качихме се на самолет, отидахме до Лондон и там направихме един прекрасен бизнес форум, на който аз бях написал първия в България стандарт за бизнес етика, заедно с моя приятел от тогава KPMG. Гилберт Макол, седнахме една неделя, направихме първия българин стандарт за бизнес етика. Защо? Защото исках да го занеса на принц Чарлз и да му го връча и да му кажа: принц Чарлз, ние в България сме хора, които спазваме бизнес етиката, ние сме честни, почтени бизнесмени и в нашия форум на бизнес лидерите сме обединени именно такива компании. Отварям голяма скоба и до ден днешен е така, само че форумът е далеч по-голям, далеч по-мощен, с 20 и кусор години история. Но тогава отидахме на бизнес форум на Българското посолство с цар Симеон, тогава министър-председател отново. Обаче принц Чарлз не дойде. И когато аз излязах на сцената да кажа няколко думи и да връча на царя този стандарт за бизнес етика, се пошегувах, защото казах, че много съжалявам, че принц Чарлз не е дошъл. Обади се една девойка от третия, четвъртия ред, може би, в посолството и казва: аз съм Сюзан, аз съм директорката на неговия европейски бранч, на европейската секция на форума, аз ще получа стандарт за бизнес етика. И за да се пошекувам, защото не ми стана много приятно, че от едната страна си представях през цялото време как връчвам и на царя, и на принц Чарлз, и казах: Сюзан, ето го този стандарт за бизнес етика, между другото за него ще говорим в някои от следващите видеа, и предай на принц Чарлз, че ако не дойде през следващите няколко месеца в България, да си ми го върне обратно. Просто за да изляза от тази ситуация. Хората се засмяха. Обаче аз се прибрах в София и след седмица получих покана за обяд с принц Чарлз в Сент Джеймс Палас тогава. Още не беше женен за Камила, не живееше в другия дворец. Сент Джеймс Палас се намира точно в Бъкингем. Отивах на този обяд. Имам много снимки, дълъг разговор с него. Ядахме много хубави манджи, говорихме си много интересно. И накрая аз го поканих да дойде в България. Разбира се, поканата трябваше да бъде официализирана и тя беше изпратена официално на държавно равнище от тогавашния президент Георги Първанов. Докато един ден ми се обади британският посланник в София, тогава се казваше Ян Сутър, да е жив и здрав, предполагам, че си е някъде в United Kingdom. Покани ме да се видя с него в посолството и когато влязах, той ми каза: Макс, дай да излезам в градината. Излязахме в градината и тогава той се обърна и ми каза: той идва. Той идва след 3 месеца. Значи това е било януари, градината беше голям студ, принц Чарлз пристигна през март. И на 12 март. И аз казах: кой? Каза: той идва, той, принц Чарлз. И ни изпратиха твоята покана. Както и да е. Пристигнаха много хора, неговият advanced team или екипа, който подготвяше това посещение, включваше хора, които занимаваха с пресата, с сигурността, едни така дами, достопочтени дами с големи шапки от Бъкингем и от Сент Джеймс Палас, които оглеждаха всички места. И така ние направихме посещението на принц Чарлз в България. Ето ви една снимка от момента, в който откривахме един форум, организиран от Български форум на бизнес лидерите. Тогава аз имах едно условие пред екипа на принц Чарлз. Той да връчи стандарта за бизнес етика, който не можа да получи от мен тогава в Лондон, да го връчи на 6 български компании. И така той връчи този стандарт на винарната Тодоров, на една компания Денил, която произвеждаше прекрасни облекла,
на един хотел в Пловдив, на Радио FM Plus, моя приятел Петя Пунчев, още си има снимките с Принц Чарлз. И това е по време на този форум. И когато приключи форума, разбира се, организацията беше съпътствана от, да не кажа, хиляди дребни детайли, за които мога да разказвам сигурно часове. Когато приключи самия форум, имахме в съседната зала на хотел Sheraton едно изложение на български продукти, фирми, които искаха да се покажат пред принца на Уелс, че те работят прекрасно, честно, почтено, правят интересни неща. И някъде в между двете зали, Сердика и Сърдец на Sheraton, ние се спряхме и принц Чарлз ме попита: сър, какво очаквате от мене? И аз му казах: ваше височество, вътре са около 90 души. Той каза: и? Казах: очакваме 90 снимки. Всеки е дошъл тук да се снима с вас. И той каза: окей, дано издържа 90 снимки, 90 снимки. И когато всичко приключи, вече си излизахме, аз му казах: вие издържахте. Той каза: да, издържах 90 снимки. И тогава го спрях за момент и му казах: липсва ви най-важната снимка. Той каза: коя? С екипа, който подготви това. И това беше екипа на M3 Communications, компанията, която празнува 25 години тази година. Ето е знаменателната снимка. Принц Чарлз с екипа на M3 между двете зали, Сърдика и Сърдец, в хотел Sheraton. Това остава като история. Снимката. Обаче, целият опит, всичко това, което ние направихме през тези 3 месеца, за да може Принц Чарлз да си тръгне от България с прекрасни чувства, и нашата кореспонденция, нашите срещи продължиха след това вече в Лондон, за тях ще ви разказвам по-нататък, но 2003 година, март месец, беше голямо предизвикателство за M3 да направи посещението на Принц Чарлз в България и да се снима с него. Благодаря ви, ще има още много видеа, празнувайте с нас 25-та ни годишнина.